другата страна тече Аладин, който е към 30 кг, а от дясната е Лив, която е към 29 кг. Аз съм 30. Колко си? 29 кг. Ми даде, аз това казах. Аз съм 30. И сега започва боя Кетчмания. Две! Кетчмания. Ще го качим в YouTube. Ей тоя, Кристиян и с Иляна. И Сейта Вяра. Иляна няма, бе. Иляна беше вчера. Ама Кетчмания беше в Кетчмания 1. Вижте бой в Кетчмания. Вижте сега. Елиф, ох, Елиф прави, ох. Вижте, Аладин фърля невидими топки. Симона майка. Ей, този трябва да си плати. Бой, тъпак. Браво, бе, глупач. Само снимай. Защо не я ще да ударя? Вижте, у нас. Аз не ударя момиче. Ти не си момиче, ти си момче. А де си кир? Ти можеш на дъня. Скиджам, карема да бьем. И аз мога да ти кажа, такива му не казвам да стане. Да, сега какво каза? О, Джана Коста. Ей, дете! Ще ходим ли път на лук? Аре. Може ли малко оставим на лук? Дайде викате, не? Може. Може. Ние ще идем другаде. Минах да искаш. Виж, че какво беше? Някакво бебе. Умряло. Виж,